Супер сте. И така, време е да продължим с втората ни двойка. Имаме готовност. Нали? Добре, супер сме. И така, нека да подкрепим втория участник от мъжки пол, който ще се опита да завладее едно женско сърце тази вечер. Междувременно само да ви посоча и там към онзия да видите какво става. Един брой точно и един брой зима си говорят на бара. И ще ми казват: браво, навите са! Добре, настави от мен. И така, силни аплодисменти за нашия втори участник Цецо! Цветан, как? Цеци, добре. Цеци, представи се на публиката, кой си ти, за какво се бориш, за какво си дошъл, какво правиш на свято, как дойде до тук, как го реши цялото нещо. Разкажи ни малко за себе си. Ами аз съм Цветан на 29, от Варна съм, за какво се боря, за живота си. Survival mode. Survival mode, абсолютно. Като цяло, какво си мисля, в момента в войната и в което взгледам всичко, така че запасваме като цяло, да видим какво ще бъде. Дали ще освидика. Ще се позволява в тази вечер, така ли? Абсолютно, да. Значи само да ти кажа, че от тук виждам от този момент само няколко погледа, които са готови само да кажа репликата, кой ще открадне Цеци. Добре, супер. Цеци, разкажи малко повече с какво се занимаваш, как прекарваш свободното си време, с колко жени си спава, стандартните неща. Окей, стандартните неща, разбирам, да. Колко мъже също? С колко мъже? Страшно много приятели имам, с които сме ходили в лагери и такива неща. Така че, по-добре да го задържа себе си като бройка. Пък ще реша, като кажа бройката на Дани, така че... Ние сме малко да видим, впрочем, който е такова, докато не слуша другата дама. Така. Това ще чуваме смях, така че продължаваме. Какво друго да кажа интересно? Какво работиш, какво правиш свободното си време, ставате си така? Какво правиш свободното си време? Работя скучна работа към американска компания, която е добре платена. В свободното си време вършим много по-интересни неща. Като цяло имам хобита кино, театър, не професионално съм се занимавал за това. Между другото, за да се дигна акции, като нещо преди малко доста го свали. Ако ви е любопитно, може да гледате, намирам се освен във Варна, на Кубо рибарското и Суматрата, намирам се в Брикпорт също и също така в Netflix, който ще може да гледа. Какво в Netflix? Филм. Кой филм? Заглавието е Шибил, по-разказа на Йорко. Аплодисменти. Какво играеш в Шибил? Превод, естествено. Ами ако имате интерес, може да гледате Цветан в Шибил. И така, може и да го гледаме по-отделно. може и по-отделно, да. Разкажи малко сега за твоята история с жените. Кога започна? Интересна е, драматична, така. Отдавна започна историята с жените, като цяло мисля, че по-често, понеже аз не разбирам от намеци и такива неща, мисля, че повечето възможности в живота с жените съм ги изпуснал. Така че ако има някакъв интерес случайно, освен дамата, която чакаме да дойде, и в публиката, по-скоро да ми кажете директно, защото... Цеци обичат директните работи. Абсолютно. Кажи ли си какво е, аз съм насреща, отворен човек ще... Си се насреща сега, да. Насреща, да. Среща си, първо си се съдочил от нея, после другите работи. Но да, директно да се казва. Добре, защо мислиш, че си изпусна възможности с жените? Какви? Само да така, че на първа маса дясно вече ще обсъждат. Ето, имаш палецата. Момичето, харесваш ли? Цеци, бил ли си моляк? Опа! Били
плавала се среща. Тя лично с ръчка пениска. Най-вероятно ще те води на параход. Съгласен съм, даже. На круиз. На круиз. Ами това. Няма проблем да закотвим някъде. Добре. Спечели вече едно момиче, да видим дали ще се справиш след малко. Разкажи ми за последната ти връзка. Как започна да обеш дълга, как завърши? 3 години имаше своите плюсове, своите минуси, своите спадове, своите падения. 3 години добре ли? Има и хубаво. Сериозно фенгайонщик, да знаеш. Добре. Като цяло, насетне просто, това, което мога да кажа за последната си връзка, че от нея насам по-скоро се пробваме да качим нивото. Добре, да се надяваме. Съвсем така деликатно. Да, добре. А как приключи и защо? Имаше доста силно неразбирателство цяло. На база развитие на нашите взаимоотношения към по-сериозни в определена насока, но в моите очи лично изглеждаше като да имаме някакъв път, който трябва да извървим, за да стигнем до тази сериозна стъпка, която ни предстои така и нещо натурално. И в крайна сметка там се разминахме, защото дамата имаше... беше останал с впечатлението, че по-скоро вече не стигна на тази стъпка. Тоест да разбирам, че генерално си по-сериозно връзки, сериозно момче. Мога да кажа, да, ще съм сериозно момче. Като цяло, нищо сериозно, само в разговор. Пълен аутизъм. В спектъра съм някъде. Добре, когато става дума за... така да наречем с тази хубава старомодна дума за бешки, кога беше последното такава? Не знаеш, тук всички знаят, че сме наши хора, нали така? Наши хора сме всички си казваме честно, споделно. Добре, така и така съм нараствал, ще кажа. Беше доста хора, като цяло преди грубо седмица. Ами, като цяло в момента съм доста вълнаръбъл, така че може да се възползвате от това, ако искате. Грубо или не, жицеци? Ами, златните са. Няма такова нещо. Добре. Какво правиш сега, ако случайно последното момиче, с което си имал нещо, е тук в публиката? Здрасти, Коста. Помагай ли? Само да се усмихваме да нахам. Добре, Публиката иска да знае дали си хиперактивен. Да, освен аутизъм, освен в спектъра на аутизма, също съм и с недиагностициран ADHD. Yes, man! Така че имате пълния пакет. Смисъл 1,87 м, зелени очи, сега няма как да видите, ама гаранция. човека реклама направо. Ако не може да се гледа по-близо в някакъв момент по-нататък вечерта, за да... Човек, ти не гледаш, ама тя, как се казваш, извинявай? Тя не отгледа, че ти говориш за гледане, ама как се казваш, извинявай? Да, ще кажа микрофон. Казвам се Ванеса. Ванеса, как е като име? Има приятен глас. Не мога да се ръча много неща. Але, Майкъл. Човек, чакай още не сме ги докарали. Сега да не стане бой само като докараме другото вече. Добре, ще внимаваш. Цеци, искам да споделиш на хората как показваш любовта си. Какъв е твой любовен език? Мили жестове, приятно качествено време прекарано заедно. Доста скромно като цяло. Любимото ти нещо, което да правиш с партньора? Окей, добре, ще го кажа директно. Секса е доста overrated като цяло. Моите хора, прегръдките. Прегръдките? Ама кръгъра. Ушлив човек. Предпочиташ да се атака или дефенс? Мора. Се атака или защита? Чакай, какво си с прегръдки, моля? Чакай, в смисъл атака защита? Какво предпочита? В секса ли? В смисъл тук, защото се представя с щит, защото... Отгоре или отдолу? Виж как само вече... Спасваме. Доста въпроси. Отгоре. Отгоре. Отдолу по-скоро там.
Просто поглеждам към Валеса инстинктивно и тя има такава добрително се отговора. Чакай да те свали преди тя да е почна да те сваля. Така. Добре. Нещо друго, значи... Обичаш ли червенокож? Червенокож? С червена кожа, зависи. Червенокож си най-вероятно се окажи. Червенокож, да, там е доста огнено. Да. Имал ли си връзка с червенокож момиче? Или взаимоотношения? Всъщност да, беше доста огнено. Особено прегло. Yes, man! Значи да. Добре. Нищо няма да казвам за Ванеса в момента. А какъв ред флаг би допуснал от една жена? Какъв би допуснал? Какъв би допуснал? Да. Ако не се прегръща толкова добре, може би. Имаме от край време понятие като good kisser, някакви такива неща. Тук имаме вече свобод прегръщач. Масов прегръщач. Всички ще станете по хубавия начин, след като слезат в сцената. Ще имаме гушки всички. Добре. Има нещо много интересно в твоята анкета. Съжалявам, че го споделя с всички, обаче когато посъждаме в анкетата Цеци, как би определил твоите green flags? Всички знаят какво е green flags, нали? Добри страни. Така, думите му са добър в леглото, забавен, мил и емоционално интелигентен. Не лъжа. Не лъжа. Аплодисменти за Цеци. За хубав мач предвидите не лъжа. Добре, а кои са green flags, които търсиш в едно момиче? По-скоро ти би описал момичето, което търсиш. Да, няма да е така, примерно за външен вид и после за характер. Едно описание на перфектната маска. Перфектната маска може би е с тъмно руса коса, може би на кичури, баляш, също става. Сини, зелени, светло кафе, може би леко излъчване, приятна осанка. Добре, изпълнен съм. Като цяло няма грешки, които да не правят, така съм изпълнен това да е поредната. Звучиш като някой, който знае какво иска. По-скоро да. Доста точно описан. Но Ванеса не мога да кажа скоро. За Ванеса какво е добре, хубаво. Така, какво би казал за емоционалната интелигентност? Имам предвид, защо определяш себе си като емоционално интелигентен и какво е твоето тълкование на този израз? Има качества, които намеря в себе си, които са част от емоционалната интелигентност. Смятам, че съм доста балансиран човек, смятам, че съм доста така спокоен. Старая се естествено да надграждам качествата си, като цяло да се правя мониторинг на реакциите в различни ситуации социални. И като цяло съм доста съпричастен, доста услужлив и разбиращ към емоциите на другите. Аз по-добра реклама не съм чувал хора, така че сигурно да ми вземат за Цеци. Има ли нещо, което би променил в себе си следствие на добра среща днес? Да, бих се постарал да човек до себе си като цяло. Бих се постарал, бих се нададил както той на мен, така и аз съм него. Мисля, че това прави една връзка за работа. Тоест си склонен на компромиси. Склонен съм на компромиси, но зависи пак в какъв мащаб са. Не би променил себе си изцяло от генерално. Разкажи ми някоя интересна случка от живота ти, нещо, което, като ти кажеш нещо интересно, което се е случило в живота си, първо се сещаш за това. Не е толкова забавно, но... Нищо да, усмихни се пак преди това за феновете. Така. Не беше най-естествено, да. Сега направим доста добро впечатление. Така, нека да заравним малко работите. Нещо, което така изпълва веднага в съзнанието ми, е, че 2022 имах доста така силно лято. Посрещал съм изгрева след дискотека 3 месеца всеки ден в обед. Да, това е нещо интересно за мен. Така че да не се помислиш на перфектен, малко така да балансирам нещата. Добре, а някоя интересна интимна случка? Имаш ли?
Може ли нелепа такава? О, да, най-голямото ми разполагане като цяло беше след One Night Stand на плажа. В смисъл, там 40 градуса температура. Да, но секси се заслужава. Окей, що секси се е струвал? Значи време. Добре. Кажи ми, колко е предпочитаната разлика в години с партньор за теб с момиче? Окей, 10 години става. в моя полза може би бих казал по-скоро 4-5, може би максимум 6. 6-7. Тоест максимум 6. Максимум 6 е в моя полза. Да, по-малко. Математика, това е така. Припомни отново. Аз съм на 29, който е 6-23, което да смятам, че е приемливо. Окей, добре, В окей. моите очаквания. Как можеш да ни докажеш, че си емоционално интелигентен? Разбирам какъв е въпросът ти, разбирам откъде идва. Чакайте с това сме запознати. С разбирам въпроса. Предишният участник в Маслято 4, така казваше винаги като му зададем въпрос, разбирам въпроса. И тогава започва да отговаря. Така, да. Емоционалната интелигентност по-скоро е това да си любопитен към, нали, говорейки за партньор или човек също, който беше приятел познат, по-скоро да си любопитен към него, когато той стои нараняване и се почувства неприятно по някакъв начин. Дори в позитивно смисъл, по-скоро да подхождаш с любопитство и с въпроса към него. Може би. Не мога да го конкретизирам точно. Ами на мен звучи емоционално зряло това, така че съм склонен да вярвам. Добре. Трябва ли жената до теб да е максимално лоялна? Какво може да конкретизирам като максимално лоялно? Ами даваш ли свобода на партньора, когато си във връзка, или много държиш на някакви неща, които да казваш, че ти няма да обличаш това, ти няма да носиш това, няма да правиш еди си какво? Ами, по-скоро на първо място трябва да съм честен, не бих се занимавал сериозно с човек, който, примерно, да кажем, дама, която по принцип си е така по-леко облечена дори в студентите. Така че това няма как няма да стигна до момента, в който това да е проблем в отношението. Да, много. Кръста е запасен на мен си. Добре. Да. Окей, добре. Ами има ли нещо последно, което ще питаме Цеци? Има много въпроси. Един последен. Има ли най-добрата приятелка, как беше се? Ако момичето ти изневери, ще й простиш ли? Прощаваш ли изневяра? Ами, не съм Господ Бог, просто бих се тръгнал най-спокойно. Още после никакво продължение. Аплодисменти за Цеци. И така, време е, готови ли сме да посрещаме последния участник тази вечер? Една млада, красива дама с също толкова многознаеща уста като на Цеци. Силни аплодисменти за второто момиче тази вечер, Никол! Да се представиш, да ни кажеш добър вечер, да кажеш коя спирка да имаш. Ами да се представиш, да ни кажеш защо си тук, откъде идваш, какво правиш тук в Масляпо. Идвам тук, защото е нещо забавно, което ти организираш, на което искам да присъствам така или иначе от доста време. Затова е да. Затова да се забавляваме. Ами ако случайно до теб стои някъде от някои от твоите две страни мъжа на живота ти. Било чудесно. Примерно от ляво. Според тебе има ли някой от ляво? Аз сте нищо ляво.
ляво и дясно са две понятия, които при една жена не съществуват. Има насам и натам. Ръката ти сгрива, да е лявата ръка. Така. Да. Има ли някакъв там? Не знам. Пробвай ли? Имаш ръка на място, дай надолу! Протеги си това ръка. Ето. Здравей. Ама вие не сте се запознали даже. Аз съм Джейна Марквич. А така. Ето, дай ръка, запознайте се. Как просто? Това беше Странно, добре. Никол, да ни кажеш ти нещо много важно и специално за теб. Тоест, ако примерно в момента ние сме си говорили до сега с Цеци, нали, до сега сме обсъждали някакви неща, представи си, просто хипотетично казвам, представи си, че до тук се е изградило някакво мнение в някой момиче от публиката, случайно, и нали, тя има много силни така симпатии, примерно иска да го вземе този мъж, а пък ти още не го познаваш, но той е много бляскаво достоен за твоите критерии. Какво би казала ти за себе си, за да се представиш най-добрата си светлина? Кое е най-важното и специално нещо за теб? Винаги най-важното специално е, че мога да продължа. Ако искате. Добре, че не е стошко, защото много манджа става. Добре. Не, нещо по-специално за мен. Аз за мен мога да говоря с часове, което е изключително реалистично. Две минути. 2 минути? Да, не е часове. Добре. Така, откъде да започна, къде да започна? В принцип съм изключително артистична личност, това в момента се занимавам с в сферата на маркетинга, случайно на движимата емоция, което е много интересно. Всеки ден се спускам с нови неща и нови брокерски претенции, което е чудесно. Упражнявам как да дебатирам с хора редовно. Чакай сега, стой, задръж. Имам идея. Имам една идея. Ти казваш, че си брокер и дебатираш неща с хора, нали така? Ами? Добре, но Да не се опишваме. познавам един друг брокер тук в залата. Искам да дадеш един казус. Не. И да видим как ще го оборим. Давай, ти си. Един казус относно някой парцел, някой имот и да ни кажеш тя как ще го оборим, защото казва, че може много да плямва. Аз имам един казус. Хот-дога сандвич ли? Какво? Изключително екзистенциален въпрос. Сандвичи. Добре. Добре. Защото е между две. Добре. Окей, Никола, имаме казус от един брокер тук в публиката. Не, без брокерски глупости. Защото аз съм да се почина, не да се занимавам. Добре, Никола. Да кажем. Какво би казала, как би оборила възражение на клиент, подаваш парцел, който преди 40 години е бил гробищ? Не знам за какво да се света. Към бъдещето, да. По-скоро към миналото. Това е портал към умрели животи. Това е мястото, на което хора са умрели, за да може ти да градиш напред. Добре, дайте! Супер! Мисля, че е много добре. Супер. Ами да, значи доказва, че можеш да плямпаш, доказва, че можеш да оборваш хората с факти. Сега трябва да ни кажеш и на колко си години също така. Аз съм на 23 години. Другата част от телефона да ти я кажа ли? Че съм от град Варна, учила съм, къде съм учила. Ами ако искаш, може да споделиш, да? Завърших четвърта езикова гимназия. Има ли хора от четвърта? Ето ги има. Браво, здрасти, супер. Да? Не продължих след това да уча висше образование, но той по миналата година изкарах курс за графичен уеб дизайн и маркетинг курс.
Много неща в едно. Цеци, искам да чуя твоето мнение по въпроса. Значи, маркетинг, уеб дизайн, езици, артистична личност. Тя вече съм сигурен, че не е казала всичките неща, с които се занимава. Добре. Мнение от Цветан. Като цяло, мнението е, че по-скоро би било повече да чуе за артистичната част и хора. Любопитно ми е, като цяло, волнуващо звучи. Шарен човек. Да, за тази година новата ми цел, защото се изчерпва миналата, тази година съм решила, че по-скоро ще наблегна на музикалната част от своята артистичност. Именно? Малко по малко се уча на пиано, малко по малко се пробвам да използвам софтуери за композиране на музика, но малко по малко, защото не е много лесно. Това да устроим? Браво, тук. Леле, мале. Добре, да ви попитам сега. Публиката иска да знае, Цецо, сици ли бука? Класик въпрос. Първо извинявам Никола, обаче. Дупе. Никол ти. Аз не мога да се покажа, защото аз не съм Окей. Кои бяха се стройките? Кои бяха се стройките? Ей, тук! Добре. Добре. Имам един въпрос, Никол. Ти падаш ли си по високи момчета? Добре. Колко трябва да е високо да момче? Понеже аз съм лилипут, трябва да е поне 2 глави над мен. Може ли да се изправиш, извинявай, да се изправиш сама? Цеци, ще помоля и теб да се изправиш и да отидеш малко надясно, да? Семен портрет 82 година, така сте се дошли. Заповядайте обратно на столчето, супер. Никол, как се струва? Усети ли височината, бе? Не мога да разбера как да. Харесваш ли брада? Да. Не питам теб. Харесваш ли брада, Никол? Харесваш? Добре, добре. Добре, супер. Аз днеска си махнах моята технология. Значи, много важно нещо. Цеци, ти с какво до тук, като чу Никол какво разказва, по нейните ходите, страсти и интереси, с какво би я спечелил, като кажеш за себе си? Значи, аз съм артистична личност, като цяло имам интересни театър, кино, занимавам се професионално, публиката вече е чул. Друго интересно, Ще разбереш. с артистичните неща, като цяло, аз имам нещо, което мога да взема. Деликатно само. Окей, деликатно само мога да намекна, че може някой път да гледаме Netflix, може да видим филма, в който съм участвал. Да ви кажа. Като цяло не е много интересни неща, но смятам, че има за какво да се говорим да участва, така че не бих издавал всичко. Добре, и за двамата въпрос, важна ли е хубавата усмивка? Публиката искам да определи и двамата имат ли хубави усмивки? Няма какво да говорим. Добре. Няма какво да говорим. Супер. Много важно нещо. Доколко е важно спонтанността в един взаимоотношение и за двамата е този въпрос? Много. Трябва всичко да... По принцип е хубаво да имаш план, аз обичам план, по график, всичко по час, секунда, но обичам спонтанните действия, предприемане. Примерно, днес съм решила, оставаме, отиваме някакъв спорт. Сега да Ти харесваш на спорт, да разбира. Дългия спорт.
Каквито и да е разходки, някъде навън да бъде просто навън. Защо не е тук навътре? Отиваш навън, за да влезеш вътре. Мале. Цеци ти по разходките ли си? Хубавите разходки, да. Това е начинът, който мислите. И после влизаш вътре. Да, човек трябва да се стрелва по цяло. Спонтанен ли си или си по-скоро спокоен човек? По-скоро съм по-скучен, така че бих се възползвал и присъствал може да ходя спонтанност, защото явно е притежава. Ма тя май имаше преди ти да си спонтанен. Нямам проблема, аз мога към за двама, към за трима. На по-редки моменти, Колега става за тримата. на по-редки моменти мисля, че мога да бъда изненадващо приятно спонтанен. Интересно. И това може да предложи. Правил ли си някакъв спонтанен подарък за момиче? Да. Какъв? Последно спонтанно нещо, което... Не последно, спонтанно нещо, което направих и беше доста приятно и забавно, и за мен самия. Беше, че подарих фотоапаратче еднократно, което беше с изчакани кадри, просто с някакви готини неща. Но като цяло вече избомбих пак опцията, така че трябва да помисля за това. Колкото по-креативно, толкова по-добре. Супер, имаме го. Да разбирам, че харесваш креативни личности. Добре, а лоялна ли си? Да. Кога обаче си лоялна? Когато знам, че съм в сериозна връзка, А когато не си, а е само някакъв тип взаимоотношения, как би определила... не съм обвързана с нищо мога да правя. Цеци, какво мислиш по този коментар? Какво коментар всъщност? Всеки има правото да прави каквото се иска във връзка, които няма някакво заглавие конкретно. Добре. Ако знам, че ние сме във връзка и правим нещо и то ще се случи, аз съм там на 100%, но ако са вятърничеви изказване, като ще видим, може би, но не съм сигурен, ама едва ли, ама то такова, тези situationship неща, аз съм си мога да правя каквото си спомня. Съгласен съм, пробвал, но не е моето. Моето не е. Добре, ако не си в такива взаимоотношения толкова сериозни, как се, в смисъл, ставаш примерно токсична, пасивна, агресивна, някакви такива неща, или? В смисъл, държиш ли се отблъскващо, докато не ти е ясно? Не, по-скоро се държа нормално. Сега нищо не се знае, може за момента нещата да са се разплатали, да видим след това какво ще стане. Всичко ли комуникация е добра за Аз имам въпрос към Никол. Никол, как биха да описали твоите най-добри трима приятели? Окей. Добро начало, се мисля. Груба. Страхотно. Така ги учим. Да, продължавай. Под груба имам предвид такова просто това е много любов към хората, които са ми приятели, просто като моя начин на комуникация показвам на любов. Не знам, да. Искрена си. Искрена, да. Какъв е твоят начин на показване на любов на чувства, Никол? Най-вероятно не е тук. Пасивно агресивен, да. В смисъл с жестове, с време прекарано заедно, с какъв love language, както се нарича? Да. Ами, с време прекарано заедно, с... Обичаш ли да се пушкаш? Не обичам хора да ме пипат като цяло, по никакъв повод и да ми навлизат в личното пространство, ако съм позволила на някой да приближи личното Big spoon or little spoon? Little spoon. Но само ако си позволила. Да. Добре. Ама с пушкането след като си позволила, как си? Много обичам. Мале, добре. Цеци, имам въпрос към теб. Допада ли ти гласа на Никол? Да, много добре звучи. Цяло за класично агресивен човек, доста спокойно. Ще дадем някакви поводи, ще имам начин. Никол, същия въпрос към теб. За гласа на Цеци. Значи е много, много приятен. Успокояващ. Да каза, че е спокоен човек. Добре, според теб Цеци с какъв цвят коса е Никол? Какво? Този период мина, моля те.
Моля те. Публиката иска да споделят за леглото. За леглото, хора. Не да покажете, да споделите само. За коса говорим. Ами да, той да ни казва още за косата си. Какъв цял коса не се ще. На мъжета. Нека е за косата. За твоята коса? Да позная. Ами, не знам, тестенява, може би с русо баляш, нямам представа. Не знам. Добре. Това ти беше твой кейс. Тук само, Никол, какви очи харесваш, момче? Какъв цвят? Ами, по принцип, много харесвам сини, зелени очи, но и кадяни, черни очи също, да. Но зелени и сини очи са ми Хайде! Ако мъжът има точно тези очи и е перфектен мъж, но го е станат от паяци. Нали също паяци? Нали? Значи ще чуме заедно. Ще гледам само двата успеха, не излиза от списка. Имам панически страх от всякакви боболечки. Без значение да са паяци или да ги боби. Цеци пилия спасил от боболечките. Естествено, лувен с голи ръце. Тарантула, малко ще ми здрате и биха смачкал пред него. Колкото да е малко ще не махне да се разплиска. Добре. Да, какво? Има много въпроси от публиката. Дай въпроси от публиката. Като професионален психолози, какво означава като се почеши по главата, докато отговаря? Девил може. Опа! Айде! Че ми е неудобно да отговоря. Цеци? Учеше или по-скоро да премести пичо? Чеше. Окей, учеше, много мисли. Много мисля. Не трябва да мисли толкова. Добре, защо не трябва да мисли толкова много по въпроса с леглото? Какво ще ви казвате? Винаги с чисти чашати. Въпрос към Цецо. Би ли излязъл с жена, която има най-добър приятел? Да, аз имам много добри приятели, така че. Не съм човек, който го обича двойните стандарти. Добре, били, тоест опиши ми примерно като стайлинг, като визия, като дрехи, едно момиче, като татуировки, нали, примерно такива неща. Какво харесваш, Цеци? С татуировки, без татуировки няма значение, стига да са естетични, стига да са приятни, да са на точното място все едно от тялото. За стайлинг, не знам, по-скоро няма да конкретен отговор, но бих се радвал човека да има свой собствен стил, някакси да не... В смисъл да по свой собствен начин да си има собствен бизнес. Никол би ли се определила като момиче със собствен стил? Бих се определила, да. Определила. В смисъл, в ежедневието си се уча с това веки буза, но в работата си определила Добре, супер. Твоята визия за облеклото на мъжа, за външен вид, татуировки, такива неща? харесва. Много. Има място за татуировка? Навсякъде. Навсякъде! Няма проблем. Всяка татуировка, всичко да е татуирано, даже няма проблем. Пише такси на определена част. Такси! Таксим! Това окей. Добре. Зависи какъв е контекст, нека... Ами, казвай се повече. Да има Хари Дейвидсън или Бетман. Гайс, прави ли сте секс на първа среща? Или Мами Криетва. Да. Да. Браво! Бихте ли правили това секс на първа среща? Моля! Не, никога повече, вече сте големи за това, така ли? Би могло да се случи. Така! Евентуално. Ако, При взаиможелание. така, И места. чакай. Аз ще изтегля един въпрос от картите. Я да видим Никол какво ще извади. Пипни напред пред теб една карта извади. Да, я да видим. Така. Произнеси името ми близо до ухото. Е предизвикателството. Сега, понеже ти изтегли, ти избираш дали той да го направи на теб или ти на него. Изпълняват се задължително предизвикателствата на картата на сега, няма как. Няма как да пиеш. Да, ти
Той на теб. Добре. Цеци, ти си по много съблазнителен начин трябва да произнесеш... Чакай, че име искаш да чуеш? Собствената си или него? Напиши я, добре. Неговото, нали? Неговото, Цеци, ти си. Микрофона може малко да го вдигна, може би? Да, лекичко, само чакай. Ей, така, аз ще го правя, спокойно, да. Само трябва да я откриеш, да се приближиш до нея. Да. Чакай само да дали си настръгнала. Настръгна ли? Следващия път по-добре. Така ли? Обрете му микрофона. Сега, Николко, ще ми споделиш как се чувстваш? Началото. Моля се, тя вечерта вече е към края си, хората тук са вече пинали, вече са разгорещени, чакат да се качват на сцената, да ви грабят, вие сте тяхната пляшка, ти тук ми говориш за началото. Би ли споделила малко за твоите изисквания и харесвания в по-интимната част от денонощието? Бавно или бързо? Грубо или нежно? И бавно, бързо и грубо и нежно. Всичко в едно. Мале, миш-маш от секс. Значи, ако не продължава час, значи не е било секс. Цеци, рекордът колко е? Ако няма един лица, кои ли са? Примилия може да се харесва повече от теб. Да се харесва, смисъл? Да харесва себе си повече от теб. Ако разбирам правилно въпроса, да. Правилно го разбира. Да, не е типично нормално, което съм набелязвала и наблюдавала, но няма лошо сега. Хората трябва да се обичат себе си. Сега, аз доколкото знам, има един ред флаг, който ме понасяш в мъжете, Никол, и това е нарцистичност и личностно разстройство. Това е част. Това е точно част от нарцистичното разстройство, но не винаги е. Хубаво е да се обичаш, но не прекалено, защото тогава вече това е разстройство. Груб или нежен секс? Тя казва всичко. Цеци да каже. Всичко в едно. Ама по един час може ли да изкараш? Може и повече като цяло. Може и повече като цяло. Кой пляска толкова обсъжда това? Спокойно, моля се. Спокойно, след малко ще дам тук да излезе на сцената. Издържал ли си го сутрин? Чуваме ли Цеци? Чуваме ли го добре с микрофона? Малко по-силно. Добре, супер. Добре, а със спорта как сте? Аз хочу да спортувам. Какво спортуваш? Ходя на фитнес, правя кросъвър упражнения и ходя на спининг. На какво? Спининг. Каране на колела на музика. Добре, трябва ли момчето да спортува също? Мен да. Да, какво ти харесва да Трябва да спортува? съм компания в фитнеса, може би да Да, мъж на спининг, не си го представям, ама... Моля, има. И се пътят, като... Няма да казвам, но да. Не му става възможно после. Като в една песен Калми... Тоест над час и да е по-тно. Това съм мисля сега. Какво? Да е над час и да е по-тно. Да е потно. Ще го снимате потно. Цеци, ти спортуваш ли? Спортувам, да. Какво е? Фитнес. Това не е нещо скучно, просто харесвам рутината на цялото нещо. Просто е част от ежедневието ми, за поддръжка, Да, за здраве. за здраве, да кажем. Добре, има едно предизвикателство за двамата, който реши той да почне. Опиши ми перфектната атмосфера за така... Не за тренировки, а за по-интимен момент, когато искате да предразположите някого, как бихте създали атмосферата, примерно за първия път, който ще сте интимни с човек. Какво бихте направили? Как бихте се подготвили вие или мястото или... Да. Перфектният първи път. Кой ще започне? Можеш да започнеш, да. Мисля, че като цяло добрият секс започва доста преди спаването, така че
приятна лека вечеря с доста смях. И Как се смея? майтапи. И може би след това да има телепортиране на топло, приглушени светлини. Звяр голям. Доста скромно звучи, но да. Добре, Никол ти? Ами моето представяне горе подобна, само че включва Край. И аз искам след там бекстейджа малко намалена светлината. дали малко музика за обстановка. Край. Но няма свещите. Мама, Романтиката. ще запалим се по една Свечите и са приглушената светлина, за която говоря. ти да видиш. Има въпрос за Цецо. Въпрос за Цецо. Ако бащата на Никол би те приел само единствено, ако биеш на канадска борба него, ще можеш ли да победиш? Само се съхали, мога ли постарете се взема? Не! Окей. Ще се постараем, да знам. Смисъл, за никога се струва. Даваш максимум. Неща максимум са това. И ще топа. Мали, ти не се успокоила, човек. Костата. Много само да ти кажа, че фейките на Цеци се множат за всяка минута. Няма проблема, аз съм съгласна с момичета. Така е сега. Какво си правила? Ти си събила с момичета. Цеци, ако тя има по-голям бицепс от тебе, Няма. нещата са сваляни. Няма да няма само прогрес. Има. В прогрес сме, чак да не хвърля така. Никога ядеш как е, преди да видиш как е. Не дам. И пак ти очилата! Ти няма да видиш как е? Цеци? Тя не обича да пипат стига, спри! Не пипай, че тя не обича. Добре, кажи колко часа като станеш ще го пуснеш вече да пипаш, защото човека не издържа. Ти да кажа, че първо трябва да позволиш. Вече мога да го видя. Като го видиш, добре. Чакай, докато се стига до виждането, имаме още малко време. Цеци, свигите ръка, че ще... Спокойно. Много може да се. Добре, любимо интимно място за стимулация. Или най-върховата ви така често употребявана и най-блазнаща ерогенна зона. Няма проблем, нали сме наши хора, бе, кажете го, бе. Наши хора сме, да, тук всички се споделяме. На мен ми е върха на палеца на ръката, не се бавам. Наистина, тук с уста, просто става доста приятно. Чакай само аз сам като си го прави гледността. Школа с гръб. Да, Цеци? Има ерогенна зона. Естествено врата около ухото, нежните плащания, бавни. Гърба. Което е? Това са свети ногти. Гърба? Да. Гърба е добре. Тя не спръгва в момента, само е така. Я ги кажи бавно местата, Цеци. Кажи ги бавно местата. Кои са? Така. Така. Така ще го кажеш, пак. Бавни нежните плащания с ногти. Мамо, ногти. Добре, да. Майчето да откраднат. Добре, имаме ли въпрос с публиката последно? Има някакви въпроси, не искат да го откраднат. Добре, само ще да още един последен. Един последен въпрос с публиката и нещата стават напечени, никога може да се наложи тук да... Кое е най-безполезното умение, което се добри? Най-безполезното? Умение. Най-безполезното умение? Да. Кой го попита това? Кой е най-безполезното умение? Кой? Трябва да сме анонимни. Какво? Чакай, че диджей Дамян ми говори, да? Най-безполезното умение, което се добри. Аха. Нещо, Никол, което си много добра, да си бъде безполезно. Мога да направя тук и ти тенчера. Това е най-безполезното нещо да е малко по-добра, Скоро, ясно. Не е безполезно! Добре, Цеци. Най-безполезното нещо. Да гледам тъпо часове. Но го правиш много добре. Но съм добър в това, да. В смисъл, маска много. Добре, сега. Идва момента. Не се усмихвай така, защото ми се накачуйте тук 4 едновременно. Не знам какво ще направя. Така.
Първо искам да се опитаме да видим тези от вас дами, които искат да се пробват да откраднат цеци, дали ще излязат сега на сцената. Сега е вашия момент, разбрах, че са няколко. Една със сигурност. Какво? Кой? Я всички да чуят. Коя? Да. Той трябва да се бори. Мъжко! Имаш по-голям шанс сега да не съм пиян Никол като цяло. Защото че ден стане мина регула. Обаче, Никола имаш други качества, освен червената са, нали? Не, само това е, добре. Мале, днеска само с червената са участващи. Отличен опит, знам, че те са малко крейзи, но... Не ме лъжи се. Добре, така, давам шанс и на момчетата, които искат да се опитат да вземат Никол в този момент. Който желае да излезе, сега е момента. Мале, има желание за момичета. Имаме един човек, който се престраши. След него трябва да излезе задължително и момиче. Здравей! Как се казваш? Сега, Александър, Сашо, аплодисменти за Сашо. Няма абсолютно нищо страшно, както виждате. Така, какво би казал ти на Никол, което ще топне всичко, което Цеци е казал до тук и да се окаже, че ти си по-добрия избор и всичко можеш да й кажеш какво харесваш в нея, за да те накара да излезеш тук на сцената. Харесва ми колко свободно говориш. Харесва ми колко артистично изглеждаш. И бих казал, че не се поприкопва да те открадна от него сега. Не, по него вече се точат някакви други мацки. Да може ти да се бори там. Мале, как да казвам. Добре. Сашо, ти се какво се занимаваш? В IT сферата работа. В IT сферата работа. Така, Никол, веднага въпрос. Важни ли са парите? Не. Но това сега, примерно, тук ако им направим един батъл на банковата сметка, няма смисъл. Често казано, песен че артистичен човек и себе си който да разбира, толкова човек с пуста банкова сметка. Тоест, емоционално интелигентен предпочиташ. На какво ниво определяш, Сашо, ти своята емоционална интелигентност? Зависи от момента. От кой момент? Какъв е момента? Всички сме емоционално нестабилни. Но ми се струва, че Никол иска постоянно така емоционално стабилен човек. Това възможно ли? Възможно ли? Имам въпрос. Да. Какво към него? Към Сашо въпрос. Здрасти. Какво в Никол доведе в теб искането да се качиш, да спечелиш? Той каза, че харесва. Колко сладки, добре. Харесваш ли, Никол? Сашо, само я искам да ми кажеш нещо така за твоите хобита, но искам примерно една минута да не спираш да говориш на микрофона, може Никол да ти чуе хубаво гласа. Да те усети малко повече. За твоите хобита ми разкажи интереси. Обожавам да танцувам в двойка. Обожавам музика. Както те се мъча с инструмента. Години наред имах страх от това. Но с времето се знам, че всъщност имам дисциплината и желанието да ме научи и да направя както трябва. Танци, двойка. Друго? Това е нещо, което ме е обсетило. Занимавах се Какви танци танцуваш? латино и джаз. Никол, можеш ли да танцуваш латино? Харесваш ли? Харесвам. Уважавам хората, които танцуват. Аз не искам да бъда. Аз съм
Добре, как ти звучи гласа на Александър? Добре, но не. Добре, сега, Сашо, стой тук. Ти, понеже в този тип, нали, когато излиза някаква публиката да открадне лично, той има много по-кратко време да се опита да се представи, така че да я спечели. Съответно, ще питам последно. Има ли друго момче, което иска да се опита да открадне Никола? 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Сега да питам последно. Дами, сега е момента. Броя до 5. Момиче, което да се опита да открадне Цеци. Ако в следващите минути, след като слязат от сцената, Цеци и Никол не са заедно през цялото време на бара, ще имате тази възможност и там, но не се знае дали той ще ви я даде. Така че сега е момента. 5, 4, 3, 2, 1. Мините са затворени. Добре, сега в този момент, Никол, трябва да кажеш, да посочиш с пръстче едно на брой, ако повече ти допада Цеци. И с 2 на брой пръстчета, ако повече ти допада Александър. Готови ли сме да броим? 1, 2, 3! Сашо, ти сам видя резултата, но искам силно да аплодирам скоростта на този много дамата от цялите тука. Поздравление, после си тука. Един шот от бара имаш от мен, сега е момента. Моля някой от баровете, приятели, вечета, да сипате на Сашо едно шотче от мене. Поздравление отново за скоростта на Сашо. И така, Цеци, Никол, сега е вашия момент за последно да питате нещо, което наистина много сериозно ви интересува, преди да си видите. Кой ще бъде първи? Аз предполагам бих искала да го Ти просто вече не издържаш да го видиш. Искаш да си твориш коледния подарък с закъснение. Добре, Цеци. Аз имам по-скоро едно предупреждение, може би в първите 30-40 секунди няма да виждам нищо, така че ако гледам странно, не е, защото нещо не е окей. Очила ли? Къде си включила? Колеги са всякакъв. Сега ще дадем някакво отново, да можеш да си сложиш. Така да си флексна. Ето. Окей. Добре. Ами, готови ли сте да си видите? Айде! Цеци? Добре, но преди да си видите, и уморъците напред и от двамата, ние ще викате да бъдем палец нагоре. Ако харесвате човека до вас, палец нагоре, ако не. И... 3, 2, 1! Добре. Ами, усетите какво става, нали? Да, добре. Готови ли сте да махна маските? Внимателно, бавно и нагоре. Искам да ги махнете. Момент, чакай, стоп. Въпрос от публиката. Целувка преди да се видят. Чакай, ти как ще знаеш иначе Никол дали си целува добре, дали има смисъл? Аз ще разбера, не се притеснявай. Чакай малко сега за това. Някога целувала ли си се на статус човек? Не. Време ти е! Най-сериозно е отговорно да ви кажеш, според тебе, някога в живота си, ще имаш ли такъв шанс като този момента сега, който е, и да експириенснеш това нещо? Така като задаваш въпроса. Да. Цялото по-рано ще говорим за емоционалната интелигентност и предвид нещата, които сподели, че не съм добър слушател. Окей. Не съм добър слушател, по-скоро бих се съобразил с това, с физическия контакт, но ако си окей, няма да проблем. Как се почува се? Сега, но тук какво знаеш? Човек има хубава усмивка, така има брада,
Нали, може да опиташ косата дълго, косата къде са, ще ли къса? И е висок. Даймо! Секси ли е цеци? Ей, то става! Според мен, хора, това е шанса ли? Аз ще ме закрия да не го виждат. Заставам пред вас. Той микрофона ми пречи. Той микрофона ми пречи! Отдръпваме микрофона! Сега стига! Гочино! Ама не се стои гледа така. Добре, хора, сега мисля, че... Никол? Чудесно се чувства тя. Парфюмите как са? Добре ли са? Тя зададе за какво говорим. Не, парфюм беше добър, Никол, не го ли? Между другото, за моя мога да разкажа много забавна история, като фризьора ми подаряваше и каза да ме решава шаманция къде Добре, ами... Мисля, че сега е доста подходящ момент най-накрая да се видите, така че искам по най-бавния и сексапилен начин да свалите тези превръзки бавно нагоре, само ще те асистирам тук с телефона. 1, 2, 3! Дайте ми да ми пречат бавничко, служи пак микрофона. Цеци очилата. Аплодисменти за тях! Размазали се. Много се добре, супер. Секси ли сте и двамата вече? Добре. Ами, сега след като се видяхте, както казах и на предишните, според мен най-удачният вариант е първо да се избършиш червилото от тук страни. Да. И след това... Няма страшно. След това, според мен е удачно да се направите по един комплимент какво ви харесва от другия, след като сте се видяли вече. Много сладко, цеци. Ама не на мен, аз. Добре. Да? Не, сега имаме по-важна работа. Сега, след тези много кратки избърсвания на потни, жадни очи, след този кратък момент на виждане между вас и след тази страстна целувка, закривате очите и искам отново да покажете вече, след всичко отминало до тук, отново с палците нагоре и надолу. Затваряйте очите, а ние броим. Затваряйте очите и... 1, 2, 3! Подаръците за тях получавате по едно страхотно питие от бара. Заповядайте, това е за вас и по един подарък. А сега това дали вие ще продължите да дегустирате освен питиета и страстните си целувки след като седите от сцената, си е лично ваша работа. Изправи са, така и така. Да изпратим с силни аплодисменти тези страхотни участници, Цеци и Никол. Дошли дамата ви човек, какво правите? Супер! И така, заповядайте сами за останалите си подаръци, а за вас, всички останали зрители, отново от името на целия екип, много благодаря, аплодисменти за вас, за това, че правим заради това нещо тук. Възможно, очаквам ви и на следващото ни събитие на Сляпо 6. Последете страницата ни в Инстаграм на Сляпо, Сляпо се пише на латиница. Последете ни и там ще има винаги информация за следващите събития. Не пропускайте, защото ще става все по-яко и по-яко. Много благодарности на Брик, аплодисменти за да Брик. Благодарим на всички замесени, аплодисменти за агенция Скил и Мина за снимането. Екипът на Инфотеатър за война право, между другото, Инфотеатър за война право имат представление на 12 февруари в читалище Майкопски. Всички
всички сте поканени, заповядайте. Аз също съм част от този екип. Ще играем за вас напълно импровизирано сцена два пъти по обстоятелства дадени от вас на място. И така, благодаря ви, бяхте страхотна публика, повече смелост другия път. Включвайте се, записвайте се за участие, казвайте на ваши свободни приятели да се записват.